първият ти досек с музиката в твоите спомени, кога беше? 5-годишен в София, в малкият апартамент комплекс Исток, на едно право пиано Петров. Моята баба, на майка ми, на баща ми майка, е учителка по солфеж. И просто почна да свива, защото ми харесваше. И мога да кажа, че тоновите толкова ми говореха, че имах нуждата да ги изваждам от пианото, като че ли нещо магическо. И тази магия с мен е остана до днен. До днеска винаги. Може би единството нещо, което ми така кара да обичам музиката, е тази вибрация от различните хармонии и интервали. Той беше първият досег. И после постепенно учих пиано с Раскасия Вълчанова в музикалното училище, с Константин Станкович отделно, и заминах за знание Буланше. Мога да кажа, че когато детето е навечено чудо, сега мога да го кажа вече като аз водител, по-лесно може да се разберат нещата, защото едно дете чудо му дават повече да избира собствената си бъдеще в ранната си възраст. До една степен трябва да намери каква му е възможността да се развие и къде. Съвърден, това беше много важно около Надя Буланже, когато аз имах тази трудност. Моят баща не беше близко до мен, защото той работеше в Германия, ме издържа, аз бях сам с майка си в Париж. Това беше трудно. Имаше моменти, в които наистина плачех повече, исках повече баща си, отколкото Надя Буланже, тази почти баба в живота ми, която не е моя, разбира се, баба, но 82 годишна, аз бях 8. Но един момент ми казаха: "Еми, не ти виши, какво искаш?" И аз почувствах, че нуждаех Буланже. А всъщност, дали Буланже съзнаваше, че има пред себе си едно дете чудо? И кой беше този, който ви нарече дете чудо? Как стана така? Аз по само себе си бях дете чудо. Но никога не бях използван като дете чудо. Използван в реалния живот, като музикант и представен като дете чудо пред публика? Пред публика, да, но не комерциално, не за кариера, за опит. Примерно 9 годишен написах един концерт за пиано и оркестър. 10 годишен го изсвирих под диригентството на Менухин у Надя Буланже. Но не беше концерт с телевизия, радио, реклами, вестници, така ефтина реклама. Беше един млад музикант работи. И Надя Буланже държеше на това, да не бъда дете чудо, а млад музикант. Но тя ме считаше на много високо равнище като музикант, защото тя казваше често, че това, което аз откривам, тя преоткрива с мене. 70 години по-късно или 80 години по-късно в живота си, обаче ме навече в нейната книга подавах на нейната старост. И последните нейни 10 години бяха моите първи истински 10 години на изтласкване в музикалния свят, но беше едно отваряне и едно виждане на нещата, което не е само един учител по един инструмент, даже и по хармония, нещо друго. Ти беше просто нещо фантастично, като, как да кажа, като 19 веков личност, така. Една седмица ми заводи да видя Лувъра и показа ми някои картини. Скри някоя част от една картина, за да мога да разбера каква е красотата на модулация у Шуберт, ако извади тази част. Пусна картонче и каза: "Виж тази червено вино в ръката на този в картината. Ако извадва червеночкото, остава сиво, а пък изведнъж изпъква." И после отидохме и работихме една симфония на Шуберт и им показа тази модулация. Това като дете е много важно. Аз бях с нея на концерти, на личности, вечери, Хачатурян, Рихтер, Бернштайн. Това бяха ежедневни фактори. Не че аз го взимах това като приятели. Не, те бяха, и винаги са големите
статуи на музиката, макар че бяха живи около нея. Но за мен това беше, може би, начин да ми покаже, че аз не трябва да смятам, че съм достигнал нищо, а обратното. Следващия ден, като изпълних под диригентството на Мюнхен този концерт и отидох за моя урок по хармония, тя ми каза, надявам се, че знаеш, че ти не си виновен за този фактор вчера. Ти просто трябваше да направиш най-доброто, от което дарбата ти е дала, но само трябва да работиш. Si tu voulais phraser les voix intérieures, les deux altos là. N'est-ce pas? Tu te comme ça, tu donnes le ti dam pam ti do du du du. Dans le crescendo de Scandini, il retient. Et tu dis faire la même chose. Parce que sinon, ça fera une vague. Ça fera. Il faut que ça soit tout dans l'âme, à l'intérieur. Просто музиката е толкова богата и написаното е толкова бедно. Защото много често хората виждат нотите и почват да свиват това, което е написано. А аз винаги казвам на учениците си, не интерпретирайте това, което прочитате на нотите, а интерпретирайте това, което сте прочели и разбрали от това, което е написано. Защото много често има прекрасни светове зад нотите, зад хартията, които трябва човек да има кодови познания, да може да си отвори тези вратички, да почне да открива нови задълбочини в, така да се каже, в интерпретацията. Така че тези ключове към интерпретация или към анализ, към разбиване на една твърба, независимо дали човек е композитор или изпълнител в този смисъл на думата, Надя Боланже ми даде тези ключове да отварям тези светове за себе си. И чрез тях да помогна други музиканти в камерна музика, диригенти, оркестри, ученици, каквото и да е ситуация, където и да е, това е една вътрешна богатство, което винаги го с другите поделям. Il faut aussi que tu ne lèves pas le poignet à sol. Parce que tu es sol. Ton fond de ta phrase, voilà, fa sol la si do ré mi fa ré si ré mi do la. Alors la même chose avec le mi moins accentué. Fa ré si mi si mi ré ré sol la. Si mi sol sont trois graves. Pas tout de suite. Oui. Ouvre plus. Trio. Pour. Deux voix basson. Je ferais mieux que ça, je ferais 3, 3, 5, 3, et avec le 3 qui passerait au-dessus, tu auras le son qu'il faut. Аз винаги казвам на учениците си, не интерпретирайте това, което прочитате на нотите, а интерпретирайте това, което сте прочели и разбрали от това, което е написано. Защото много често има прекрасни светове зад нотите, зад хартията, които трябва човек да има кодови познания, да може да си отвори тези вратички, да почне да открива нови задълбочини в, така да се каже, в интерпретацията. Така че тези ключове към интерпретация или към анализ, към разбиране на една твърба, независимо дали човек е композитор или изпълнител в този смисъл на думата, Надя Боланже ми даде тези ключове да отварям тези светове за себе си. И чрез тях да помогна други музиканти в камерна музика, диригенти, оркестри, ученици, каквото и да е ситуация, където и да е, това е една вътрешна богатство, което винаги го с другите поделям. Ne jamais donner de ramollis. Les gens sont. Oh, qu'est-ce qui m'est arrivé? Je fais un. Non. Tout vite. Ah non. Ah, mais... Tu l'imagines, tu l'intention, mais tu le fais pas. Mmh.
que tu comprends, le problème, c'est que, imagine, n'est-ce pas, l'atmosphère, le concert ou l'audition, ou les amis. Tu fais un peu quelque chose et c'est trop. Tu le veux, c'est déjà beaucoup. Intentionnellement, c'est important, mais... Il n'y a plus de temps fort, c'est ta-ta-ta-ta-ta, on a l'impression qu'on est en syncope. Par contre, c'est en appuyant avec ton doigt, ré, mi, fa, sol, la, si, que tu vas faire ça. Surtout à gauche, en plus, c'est bien. Ah, c'est bien. C'est très bien ce rythme-là. Le plus sec, moins de pédales, pam, padam, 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 militaire. Oui, oui. Oui. Et toute sa partie de... neutre. Sauf que là, c'est la chanson italienne. Най-важното, което се стремя да предам на моите ученици, това, което получих от Боланже между многото неща, беше да не ползват музиката за себе си, а да бъдат те сервитьори на музиката. В думата сервитьор на френски или на латински, в смисъла, те трябва да се... Те даже казваше една много интересна дума, че композиторът даже не е важен, след като е написал торбата. Торбата съществува по само себе си в ефира. И някой изпълнител я взима и я прочита за себе си. Как я разбира и както една книга всеки за себе си, какво взима от... И в този смисъл винаги им казвам, не слагайте допълнителен макияж на торбата. Оставете я да си изкаже. Ако модулира, оставете модулацията да направи изказването. Ако има прекрасна промена от мажор в миньор и т.н. Но не добавите винаги, ах, колко ми харесва в допълнително. Ако, разбира се, това е само ако са дъбовити. Ако няма чувство за музика, няма смисъл, защото те всичко им се нарисува, им се каже, те го правят като работа. Но ако го чувстват, трябва да им се каже как да внимават, така че да почат да слагат мисълта си към сърцето си. И тогава постепенно една нормално изказана фраза в музика в един и два такта може да бъде продължена до шест такта. Тогава трябва да гледат как диригенти дирижират, както Сканини прави едно декрешендо, как Липати знае да свири, 8 тактови диминуенти и т.н. Това са детайли, но въпреки всичко важното е винаги да останеш скромен пред творбата. Thank you.
две издания, свързани с историята на Надя Буланже. Кои са те? Първо, този прекрасен замък, който в града Гържавил, кметството закупи, модернизира и подготва за мен да мога за 96-та година през лятото да сбъдна едно от моите най-големи сега желания да преподавам педагогиката на Надя Буланже. В една летна сесия, в този прекрасен кадър, замък, с един хубав, много хубав парк и близко до Сена, където корабите от Париж ще идват и могат да спиват и публиката може да идва да присъства на мастер-класи, на концерти. Композитори и ученици ще свиват творби на композитори, квартети, колоквиуми, т.е. не само изпълнения, но изобщо една лаборатория към музикално мислене. Както Надя Буланже обичаше много да говори, че човек трябва първо да се научи да разбере това, което обича. И смятам, че е много важно, както за изпълнители, както и за композитори. В този кадър, който е символичен за Надя Буланже, която е още в началите години на този век, живява в Гържанвил, преподава в Гържанвил до Втора световна война, като заминава за Америка с Стравински заедно 400 година. И от тогава не се е върнала тука, а тогава се създала една консерватория на името на Надя Буланже, тука, което е една музикална школа, чието аз представлявам музикалния им директор. Не директно, но просто давам опътвания и слушам учениците. И така, като последен ученик на Надя Буланже, се почувствах близко и до местото на Надя Буланже, но също и желанието да предам това, което получих от Буланже, в сърцевината на този исторически център, където в началото на века писателя Пол Валери е живял, почитият Раул Пиньо, пианиста на Цигулава Изаи, е бил даже кмет в Гържанвил, Надя Буланже, Стравински е живял с Надя Буланже в 39-та година до 40-та година, тук също, и имало така една голяма артистична и музикална близост между хора в един много красив център, близко до Сена. И днес, развива се, нещата са заминали вече, хората са умряли, но аз се чувствам като млад една нишка спрямо времето и смятам, че е важно да предам на младата генерация чувствата и нещата, които получих от тези хора, които са безценни и безвременни. Един безкрайно интересен дом с изключителна атмосфера. История, която не може да се разкаже с две думи. Как се почувства за първи път, когато влезе тук? Като че ли стените говорят. Аз чувствам тук една много хубава атмосфера. Не само поради миналото, но също поради акустиката. Ние тук се намираме в един прекрасен дом, който е бил дома на Надя Буланже между 900 и началото 4-та година до 940-та година. И в този дом тя е преподавала, живела с майка й, рускинята принцесин Мичевски и също сестра й Лили, която умира на 24 годишна възраст тук. 1918 година с прекрасна дарба, такава композиторска дарба и
първа жена печели римска награда по композиция. И също поради това, че в тази зала е имало и преподаване, от гледна точка Надя Буланже преподава на различните си ученици, но също и концерти. И тази традиция продължихме след нейната смърт тук. Това води също до много интересни доводи. Когато Втората световна война започва, Стравински живее в Париж, загубва жена си и дъщеря си. И идва и живее няколко месеца, почти една година, тук, в тази къща, с Надя Буланже. И един от съседите е писателът Пол Валери. И неговият син ми разказва как често пристигал тук като дете и виждал Надя Буланже в тази зала, свиви на четири ръце Кози Фантути на Моцарт със Стравински. И разчитат след вечера музика за удоволствие. И след войната те се завръщат от Америка и двамата, Стравински и Буланже, но тя вече никога не стъпва тук. Много, казва, имала прекрасни спомени, понякога болезнени спомени спрямо сестра и майка й, но тази зала, концертна зала, аудиториум, като тя е построила с архитект в идеята за камерна музика и преподаване, остана. И продължаваме и сега да й даваме живот, както би трябвало, може би, да бъде, защото по нейно мнение, и да има музика и да има памет за нея и също да има и нова музика, като композитор аз и също и други нейни ученици. Има ли някакви тайни, които безспорно ти искаш да разкриеш след нейната смърт? Нещо, което не си могъл да уловиш и сега на тези години започваш да си обясняваш? Днес, почти 14-13 години след смъртта на Буланже, разучих повече неща за нея, отколкото когато бях ученик, защото имам и времето, и също вече годините. Но бях казал за този въпрос, че отговорът е по-директен. Стогодишнината на Лили Буланже беше миналата година, 93-та. И срещнах няколко хора, които са не познавали лично, но много добре познавали Надя Буланже, които сега около 98 годишни. И които ми разказаха много интересни неща за нейния живот. Тя беше за мен като една баба. В най-добрия смисъл на думата и най-строгия смисъл на думата. Обаче никога не ми споделяше детайли от ежедневието на нейното минало. Всичко беше символизирано в естетика и изкуство, музика, философия. Но ежедневието никога. И просто чрез тези хора намерих и обикнах още повече Буланже като човек. И днес, като 32 годишен, вече по-стар, имам възможност да открия и да сложа парчетата на пъзела в едно место и да си представя как е била тя и да науча като личност, като човек, как е победила, може би с руския си характер, трудностите да се наложи като жена, композитор, диригент, до 90 годишна да си възраст. Впрочем, бих желала да ви покажа също и цялостно този аудиториум, така да ви покажа също бюрото на Надя Буланже и да видите къде е пишала нейните композиции. Може би да дойдеме и да видиме. Тук са много красиви старите книги, които са останали. Всичкото това е, разбира се, останало още от преди няколко години вече запазено. Има една много хубава атмосфера на спокойствие и на акустика. Даже в гласа се чува. Имаш ли Надя Буланже любимо място в този дом? Където най-обичаше да остава, да сяда? Доколкото ученици са ми разказвали, тя е била в голямо съсредоточение с учениците си самостоятелно, всеки ученик. Групово, когато ги събивала заедно, аз не съм била в тази зала тогава, разбира се, още дете, но преподавала по един начин, но лично, когато им говорила,
Това ще го видим също в гнеята градина. Ги завеждала в градината, за да ги изповяда по хармония или по контрапункт, както казвала. Иначе тук е повече било нейното место около бивото за преподаване на анализ и разбиране на музика. Заобикалите един непрекъснат концертен живот и известно е, че един така много надарен музикант без конкурси не може. При теб такава ли е ситуацията? При мен ситуацията е обратната. Дарбата няма нищо общо с конкурса. Аз по-често сега като член на жури имам трудната ситуация да решавам съдбата между кавички на някои други пианисти, но аз по собствен избор изключих конкурсите като възможност за кариера, тъй като още като дете и като юноша и в консерваторията, певишката и т.н. никога не мислих, ще правя кариера на каквато и да е цена, а исках да бъда музикант в най-богатия смисъл, може би на 19 веков, пълноценен музикант, не само инструменталист или изпълнител в една дена степен. Но затова избегнах конкурсите и поради това също техната нечестност в понякога проблемите с журито, защото един ден някой се вярва по-добре от друг, че го знаем, че не е удобно всеки път да бъде човек равен на себе си всеки ден. А един конкурс възнаграждава повече някой, който издържа едно хубаво ниво през цялото време. Но не винаги може би изтънчено, не винаги може би личността, която има най-така вътрешни качества, си изказва. И може би някои поети на инструмента няма да излязат от конкурса, а някои може би маратонци. И по този смисъл смятам, че единствения конкурс в нашата кариера като изпълнители е публиката. Чрез възможността да се свири концерт, но също и да се сравняваш с себе си. Защото едно е да бъдеш поканен един път поради конкурса, който си спечелил, дадена награда, а да бъдеш поканен отново в тази съща зала, с този оркестър и да покажеш нещо ново, друг концерт, друга творба, да задълбочиш, да имаш един багаж с репертуар, да имаш възможността да издържиш психически тежестта и трудността на ежедневието между самолети, влакове, хотели, промени на часове. Очакваш ли с нетърпение критиката? Какво е за тебе критиката? Било положително или отрицателно? Според мен критиката не е нужна, но е приятна, когато е добра. Не е нужна в класическата музика днешно време, защото концертите често са един път, най-много два пъти, да кажем. А критиката е след концерта. Значи публиката вече е била там. Дали им харесало или не, те вече си имат мнението. А тези, които четат, са тези, които не са били там и се казват и какво е било. Но аз смятам, че е по-интересно, когато е кино или театър с много представления и може да реши дали бъдещата публика да посети спектакъла. Символична приемственост в твоя живот е намесено името Надя. Твоята малка дъщеричка се казва Надя. Освен така най-съкровен спомен, какво за теб символизира това? Когато трябваше да се роди нашата дете, не знаехме дали ще е момче или момиче, с жена си бих си казал, ако е момиче, ще е Надя. Обаче аз се оплаших. Тази къща, това минало, моето детство, тази мощна личност Надя Буланже, си казах, може би то малко бебе, ако й дам това име, което фактически е символа на тази мощна 90-годишна личност, която маркира музикалният свят цял век. Но като видях очичките и лицето, я погледнахме заедно, точно като се води, няколко секунди с жена си в болницата, видяхме и казахме, тя е само една Надя. И интересно, мога да кажа това като един малък анекдот, преди години записах една плоча с Моцартови творби за EMI Classics.
И рекламният отдел на EMI Classic, който не познава много моето минало като дете, около Надя Буланже, знаеше, че съм учил с Буланже, реши да благодари чрез една рекламна страница «Мерси, Надя». Благодари ме на Надя, че ви доверяхте като музикант мене. И аз мога да кажа тук, пред къщата на Надя Буланже, с символа на всичките тези почти век от музикални, лични и така чувства на присъствия в тези стени и в тази прекрасна градина, мога да кажа, че сега се надявам също и за моята Надя, която вече има едно прекрасно ухо и голямо сърце.